само за един клик. Супер скъпа ниша в Англия. То да го цъкаш, той е пък кеф. на един клиент, човека като процедури, цена от под 3600 паунда нямаше. Тоест, идва му клиент, добър ден, цените ми започват от 3600 паунда. Той е светило, професор, доцент, написал не знам си колко книги, наистина. И смисъл, нали, не просто да отидеш при някакъв заболекар в София, ами отидеш при най-добрия в София, да? Тия 10 000 евро в продължение на 7 месеца ги разходят. Горе-долу, да, на 6-7 месеца отидоха. Много голяма кампания, при която човекът беше супер разочарован и супер много... Миниатюрна, защото все пак той е класиран и няма смисъл да дава чак толкова много пари. Да. И не беше за чак толкова много ключови думи, защото наистина цената на клик е много висока. Но факт беше примерно следното нещо. Рекламата му седи най-отгоре на